Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Ротацията, регулаторите и избора на конституционни съдии са във фокуса на разговорите между лидерите на политическите партии. Какви решения се взеха и защо Христо Хинков няма да бъде здравен министър след ротацията? Срещу задържание Петър Александров за убийството на Кирил Русев вероятно ще започне още едно разследване за лихварство. Проверява се дейността на всички негови фирми. Какви други подробности изнесоха вътрешният министър и главният секретар на МВР? Две жалби на Алексей Навални бяха отхвърлени днес от Руския върховен съд. Къде се намира опозиционерът и за какво използва проявите си? За управленските решения в първия ден на парламентарната сесия. Заместник-председателите на парламентарните групи на ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, Румен Христов и Владислав Панев. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Проверява се дейността на всички фирми, които се управляват от Петър Александров, който е задържан за убийството на Кирил Русев. Възможно е срещу сина на бившия финансов министър Стоян Александров да започне още едно разследване, което да е за лихварство. Главният секретар на МВР заяви, че ако се установят данни за извършени престъпления от служители на гранична полиция, те ще бъдат изпратени в прокуратурата. Иво Никодимов следи случая. Добър вечер, Иво. Какво е новото разследване, което е възможно да бъде повдигнато срещу Александров? Добър вечер. Започнала е проверка, която е по жалба, подадена ден преди убийството на Кирил Русев. Жалбата е срещу Петър Александров и частен съдебен изпълнител и касае отново отнемане на имот заради дълг, отпуснат от Стоян Александров, като в случая се твърди, че има неправомерни действия във връзка с изключително големите лихви, които е трябвало да се изплащат по този дълг от една страна и от втора страна опит имотът да бъде продаден на изключително занижена, много под пазарната цена. Интересното е, че от друга длъжница е подадена жалбата и пак повтарям, ден преди убийството на Кирил Русев. Друг жалбоподател, госпожата Милга Стойчева, малко преди убийство, т.е. мисля, че на предходния ден, подаде сигнал във връзка с неправомерни действия на частен съдебен изпълнител или по-скоро длъжностни, евентуални длъжностни престъпления от същия и документни престъпления, свързани с обезпечаване на нейния имот спрямо задължение, което тя е имала към бащата на Александров. Проверяваме абсолютно всички обстоятелства, свързани с дейността на Петър Александров, дружествата, които той е управлявал към настоящия момент, както и, както казах вече, погребални агенции, които осъществяват такива дейности, свързани с дейността на господин Кинов, който беше другия задържан по убийството. Господин главен секретар, има образувани 3 дисциплинарни производства във връзка с това убийство на служители на гранична полиция. Всичко това е предмет на изясняване как са допуснали да премине лице с лична карта на друг български гражданин. Ако бъдат събрани доказателства за престъпления, които са извършени пък от граничните служителите на граничен пункт Стрезимировци, през който Александър Кинов е напуснал страната с личния документ на Кирил Русев, тогава тези данни и доказателства за престъпления ще бъдат изпратени в прокуратурата, за да се търси и наказателна отговорност от тези гранични служители. Главният секретар на МВР уточни, че проверяваните гранични служители са на изпълнителски длъжности. Днес стана ясно още, че след гонката в Стара Загора, при която
почина 58 годишен мъж, започва в цялата страна обучение на полицаите как точно трябва да реагират при подобни ситуации, за да се избегнат рискове от такъв тип инциденти. Чуйте още от вътрешния министър. Това вече стартира от вчера в някои областни дирекции. Там се надяваме, че ще покажем ситуации, в които следва да се използва физическа сила, помощни средства, огнестрелно оръжие, ситуации, при които имаме неподчинения, преследване на автомобили, лична защита и други подобни. Следва такива обучения да се провеждат не само единствено на входа на системата, тогава когато се кандидатства в системата на МВР, а тези обучения да бъдат системни. На заседание на Временната комисия за протеста по време на мача между България и Унгария, когато имаше и оплакване от полицейско насилие, стана ясно, че общо 13 служители на Столичната дирекция на Вътрешното министерство са наказани, 9 от тях са с порицание, 4 са уволнени. Стана ясно още, че след като комисията приключи работа, ще бъде изготвен от Министерство на вътрешните работи законопроект, който да урежда този тип мероприятия, тъй като в момента се работи по закона за митингите и манифестациите, който при такъв тип прояви, както според МВР, така и според депутатите, е абсолютно неприложим. Благодаря ти, Иво, за включването. Сериозни загуби търпят българските компании заради завишените проверки по сухопътните граници. За това сигнализираха от бизнеса. Причина за забавянето на товарите в момента са изискванията на Австрия заради влизането на България в Шенген. Междувременно компанията Била излезе с позиция, че се съмнява, че продължаващите проверки на данъчните в магазините й са свързани с това, че дружеството е австрийско. Продължават сериозните опашки от камиони на Дунав мост при Видин заради новите изисквания за проверка на товарите от и към Австрия. Ситуацията беше усложнена и след протест на румънски фермери, които затвориха моста. За периода 1-10 януари на годината митническите инспектори са извършили общо 20 548 проверки на различни видове превозни средства, пътуващи към различни дестинации, не само Австрия. Използват се всички методи за митнически контрол, физическа проверка, сканиране с рентгенови системи, документален контрол. Товарните автомобили, преминаващи през страната, са се увеличили с 3% през миналата година, отчитат от ведомството. В рамките на проверките за първите 10 дни на годината са установени големи количества нелегални акцизни стоки, недекорирана валута, както и различни други контрабандни и фалшиви артикули, включително детски играчки, електроуреди, козметика и перилни препарати, дрехи, препарати за растителна защита. От началото на годината всички товари от и към Австрия подлежат на пълния набор от проверки. Още вчера финансовият министър Асен Василев предупреди, че подобни опашки ще се запазят до влизането на България в Шенген заради липсата на достатъчно техника за проверка. Количеството рентгени са ограничени. Имаме предвидено в бюджета тази година да увеличим значително количеството рентгени, но само по външните граници на Европейския съюз. Тоест на капитан Андреево в момента от 10 ленти за тирове имаме рентгени само на 2. Инвестиция в допълнителна апаратура на вътрешни на европейските граници няма да правим, така че там може да се очакват забавени. Бизнесът вече трупа сериозни загуби. Един тир, чакайки на моста на Дунав мост, губи по 200 евро. Общата годишна загуба е поне за 250 милиона. Така че това е доста сериозна сума. Отделно и самия престой и загубата на време също така водят до сътресение и лоша репутация на българския бизнес. Ползи за икономиката от първата стъпка за влизането в Шенген по вода и въздух няма да има. Над 90% от превозите са по сухопътен транспорт. Под 10%, някъде около 7-8% са по море и въздух. Така че бизнес се интересува главно от превозите по суша. Междувременно от австрийската компания Била коментираха и започналите вчера масови проверки на магазините на дружеството от страна на данъчните. По отношение на спекулациите, че проверките се дължат на позицията на Австрия относно приемането на България в шенгенското пространство, Била България не намира връзка между двете събития, тъй като компанията е част от немската Реве Груп, един от европейските лидери в търговията и туризма. Проверките продължават, като от НАП съобщиха, че се проверяват стотици компании в цялата страна.
Първата сигурна промяна след ротацията е за здравния министър. Христо Хинков обяви, че ще напусне поста, защото не усещал политическа подкрепа от парламентарната група, която го издигна. А по-рано в парламента лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обясни, че на работни срещи лидерите на партиите, подкрепящи кабинета, разговарят редовно. Според него, резки движения в некоалицията не трябва да се правят, защото всичко е крехко. Делян Пеевски отново потвърди, че ДПС няма да участва със свои хора в изпълнителната власт. При ротацията ГЕРБ няма да предлагат други кандидати за премиерския пост, нито сериозни промени, обяви лидерът Бойко Борисов и обясни защо. По споразумение имаме много ясни правила с колегите. Двете основни фигури в изпълнителната власт са Денков Габриел. При ротацията е същото. За вице-премиери нови аз считам, че не трябва да се говори. За каквито и да били резки движения не трябва да се говори. Защото всичко е крехко, внимателно, трябва да се направи анализа и само там, където имаме абсолютно единомислие, да се правят някакви промени. Борисов обясни и как ще се взимат предстоящите важни решения в некоалицията. В едно такова некоалиционно семейство има значение какво казват и другите. И затова аз предлагам и предложих и се прия от колегите, преди рязко да се изказваме, да изчакаме анализа на Денков Габриел и тогава да видим от това, което има по изпълнение на управленска програма. Като уточни, че днешната среща между лидерите на партиите, подкрепещи кабинета, е работна, Борисов обяви, че в следващите дни ще се оценява работата на министрите и техните заместници, както и на областните управители. А според Делян Пеевски, управлението е стабилно. Аз отдавна съм ви казал, че има всички шансове да изкара цял мандат това управление. Нека да мине ротацията и вече се види. Това е много важен момент, ротацията, и след това ще го видим как ще бъде нататък, но за момента всичко е стабилно. Отново потвърди, че ДПС подкрепя кабинета, но няма амбицията да участва с министри. Ние ясно сме казали, че в изпълнителна власт няма да участваме. Ние не искаме да участваме нито на ниво министри, нито на ниво замминистри. Докато вървят разговорите, министърът на здравеопазването Христо Хинков заяви, че след ротацията се отказва от поста. Каза, че решението е лично и обясни от какво е мотивирано. Имам усещането, че нямам политическа подкрепа. Добави, че проблемите в Пирогов са капката, преляла чашата. В случая Пирогов си дадох сметка, че всъщност аз няма да мога да управлявам адекватно тази система, която има нужда от реформа. И една от част от тази реформа е смяна на мениджъри, които се доказват като неефективни. Христо Хинков беше предложен за поста от ДСБ. Трима кандидати за конституционен съдия номинира Народното събрание, за да бъде попълнена парламентарната квота. От ГЕРБ СДС заложиха на досегашния председател на групата Десислава Атанасова. ПП-ДБ номинираха бившия касационен съдия Борислав Белазелков, а Възраждане издигнаха кандидатурата на депутата си Цвета Рангелова. Зад номинациите на първите две политически сили застават и от ДПС. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борис сам представи номинацията на партията си. Конституционния съд, нали, думата съдия е малко условна. Там присъди, дето се вика, не се издава. Трябва голям политически, голям правен, голям юридически опит. И мисля, че групата, когато разглеждахме, имаха много достойни кандидатури. Но считаме, че и това не е първото изключение, да кажете, има много политически лица, които са били в Конституционния съд, тя ще се справи много добре. Лишавате се обаче от нея като шеф на парламентарната група, кой ще е новия председател на група? Еми, понеже се лиших от нея, реших аз да съм председател на парламентарната група и групата го прие с голяма радост. Учениците ще могат да отсъстват до 15 дни от училище по семейни причини с бележка от родителя. Това каза пред БНТ министърът на образованието и науката Галин Цоков. В момента тези дни са до 3 с молба до класния ръководител и още 7, но само с санкция на директора на училището. В
Това, което в момента правим като промяна в наредбата за приобщаващо образование, което скоро ще бъде и на обществено обсъждане, е да увеличим с 5 дена възможността родителите по семейни причини да оставят детето си вкъщи. Сега ще бъдат 15, като повечето ще бъдат с решение на класния ръководител. Планинската спасителна служба предупреждава за повишена лавинна опасност извън пистите на Пирин. Новата снежна покривка във високите части на планината, както и силния вятър, увеличават лавинната опасност тези дни. Новата снежна покривка е около 30 см. Повишената лавинна опасност в момента е в улеите под върховете Тодорка и Вихрен. От Тодорка в улеите към Бъндеришка река и към Дамяница. Обикновено те такива, дето свободно карат, те обичат, нали, с повече адреналин и там е, обикновено там стават и големите инциденти. За скиорите важи основното правило – без каране извън регламентираните писти. Опасно е. Извън пистите и там никой няма работа. Без нужната екипировка, знания, опит и въпреки това пак е опасно. Аз съм карал извън пистите. Преди вече съм по-напреднал възраст, предпочитам да съм на трасето. От Планинската спасителна служба в Банско съветват скиорите и любителите на планината да не предприемат излишни рискове. При нужда от помощ да позвонят на телефон 112. Сигнал може да се подава и на безплатното мобилно приложение на Планинската спасителна служба, което се инсталира безплатно на всеки мобилен телефон. България, Румъния и Турция подписаха меморандум за създаване на противоминна военноморска група в Черно море. Инициативата, създадена по предложение на Анкара, цели да бъде гарантирана сигурността на морските пътища в Черноморския басейн, а поводът е руската инвазия в Украина. Изрично се подчертава, че противоминната група има изцяло мирен характер и не е насочена срещу друга държава. Предложението за участие беше одобрено от българското правителство в средата на декември. Церемонията по подписването се проведе днес в Истанбул. Съвместните дейности по разчистване на мини на София, Анкара и Букурещ няма да бъдат за сметка на дейностите на НАТО по възпиране и отбрана в района на Черно море. Алексей Навални, най-яркият критик на Кремъл, се яви днес пред Руския върховен съд по две свои жалби. Едната се отнася за забрана за повече от една книга в карцера, а другата е за времето, което се предвижда за хранене на затворниците. И двете бяха отхвърлени от съдията, същият, който в края на ноември обяви ЛГБТ и движението в Русия за екстремистко и го забрани. Навални е в затвора вече 1088 дни. Сега се намира отвъд полярния кръг или на повече от 3400 км от Москва. За какво опозиционерът използва днес своите появи? Отговорът от Теодора Гатева. Отслабнал, но духовит и усмихнат. Така Алексей Навални се появи от килията си. Беше се подготвил и нямаше записки, докато се обръщаше към съда. Местенето от предишния затвор в настоящия отнело 20 дни, през които никой не знаел нищо за него. Навални обясни с усмивка, че през това време той не забравил, че на 11 януари всички ще разберат къде е, защото има среща с съдия Нефьодов. Навални разказа за разговора с един от свещениците в предишната изправителна колония. Дайте му и Библия, и Псалтир. Защото казва, Алексей, трябва да ги четеш заедно, иначе няма смисъл. Аз му казвам, не може. Защото новите правила за вътрешния ред са така написани, че в килията ми може да има само една книга. Пък било и религиозна литература. Той гледа килията, гледа масата, гледа и етажерката. Е как така? Тук има място за една, две, три, 10 книги. Между 10 и 15 минути. Толкова има затворникът Навални, за да се нахрани. Това е крайно недостатъчно, каза в ръчта си той и поясни. Затворниците получават по две чаши вряла вода и парче хляб. И реално започваш да се давиш с надробеното. Горещо е и няма време. Да кажем, че от затворническата лавка си купите полуготови спагети, продължи Навални. За да заприличат на нещо, им трябват 7 минути. Какво да правя в останалите 3? Да ям или да събирам чаши и прибори, защото чувам как идват да ги събират. Алексей Навални използва жалбите си и като инструмент за противопоставяне на властите, като демонстрация на своята сила и независимост и като вариант за връзка с външния свят.
Преместването му толкова далеч от Москва е очевиден опит гласът му да бъде заглушен, коментират анализатори. Алексей Навални има няколко обвинения, излежава 9 годишна присъда. Адвокатите му обжалват дело, по което го заплашват 19 години затвор. Следва предаването още от деня. Приятна вечер и довиждане! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.